Придвижваме се към Няма, той ги избеляха порт Варна. Варна на Белослав. Тук с този храп ни избутват. Сега сме на Жило, бе. На Жило. Това са вагоните, които караме, са пълни с газ. И на един балон да докараме да дръпнат до нас, бе. Да натварим. До нас е друг феривод, който се казва Героите на Одеса. Колегите от са по-голям. Свързват ни с така наречените релси. Не, че така наречени, то ще е релси. Въпросът е, че първо ще изкарат влаковете. Тие 4 камиона, които се виждат, или камионите, после влаковете. Нашите камиони ще ги извадим отдолу от трюма. Виждаш ли, бе? Дима, виждаш? Това е екологично чист комин. Кой не говори? Не, още не сме се нагласили тук, але сега точно ще говори. Така е. Може би за 5 дена през тези комини излязаха повече вредни газове, отколкото един град. С всичките си печки. Слави Пенев, не мога да избягам, защото камиона ми е отдолу в трюма. Тук газовите бутилки. Че не ни давате да си заредим газовите бутилките на камиончетата. Още малко го преместват малко на страни. С оня влекач, който попитах каква мощност има и ми казаха, че има 2800 конски сили. Два двигателя по 1400. Щом всичкият този тонаж, като го фане и го обръща, на една страна го измества, значи. Достатъчно да. Ето тук един приятел от Казахстан. Султан. Султан бей, тъй сме го кръстили. Това е от Варна. Хубав ден на всички. Мило, идвам се. Се видим скоро.